Oh,
Herzen besiedelten den Nasbrat Ljubczuk. Който, след като се ожениха, дълго време нямаха деца. И тогава той реши, че трябва да се разведе. И така разведе се. Ожени се за друга жена. Жена му се ожени за друг мъж. И жена му роди едно след друго три деца. А неговата жена роди едно. Трябвало е да чака още малко, сигурно, или да молитва повече, но, но тая песен му се даде от Святия Дух на него и аз помня, когато я разучавахме, той свиреше хубаво на китара, но после замина някъде за чужбина и от него не знам какво стана с него. И така, дайте още една песен. А точно тая песен е свързана с един мой сън. Много пъти съм ви казвал, когато ме подгониха в завода, между другото по пътя говорих с един чу, че нали казват, не казва имена. Тя и сестра ми казва, не казва имена. Един човек, един пастир така направи. Той вика, казва имена. Казва имена, да могат да хората да се опомнат. Отиваме с сестра ми в Кажи Димитър и на вратата пастир Дино ни пита, а мен ме пита. Бат Пентер, коя е тази сестра? Викам, тази сестра е моята сестра. Така ли? А, много хубаво. А вие с сестра ти къде работите? И аз викам. Ами аз работя от 26 септември, а тая брата е в София. Той, а, браво, браво, браво. И като ни мърднаха мен и сестра ми, сестра ми уволниха след една седмица по непригодност. Мене ме наказаха от 8 на 2 назад. Мен беше не по непригодност, а не, за немърливо отношение към работа. А току-що беха ме наградили с златна значка на Министерство на машиностроенето за отлична работа. А ме наказват за немърлива работа. И нея тя па беше получила златен орден на труда. 20 години безупречна работа в радио. И веднага след това я уволняват по непригодно. И картината ми е ясна откъде идва, нали? И аз отивам при директора и питам. Шефе, защо си ме наказал? Аз съм директор да наказвам, а ти се оплаквай къде искаш. Викам, няма да се оплаквам, иска сами, без заповед. Защото нямам право толкова, мисля, че имаше някакъв закон, не могат повече от два разряда да ти свалят. Нали? И викам, моля ти се, кажи ми, какво съм сгрешил, за да се поправяме? Псувал си ме на майка. Това е лъжа. Това, аз не псувам по принцип. Аз съм християнин, не псувам. Не, циганите ми казаха, че... Викам, циганите мои да са ти казали, мои да не са ти казали. И тогава сънувах, че пея тая песен и върва по цар Борис улица тази. От Княжево надолу. Там некъде към Пирогов върва и си пея. Татко мой. А той тича след мен и вика, ще те унищожава, ще те смачкам, ще ти дам един Христос, не знам какво. И аз продължавам да си пя. И по едно време се чувства един мощен глас от Витуша. Престани да го преследваш, защото ще умреш. И аз се обръщам и гледам на Витуш, на копитото, е огромен. Господ Исус Христос в огромна, огромен такъв бела дреха. И шефа се обърна и говори, как ще стане тая работа? Той казва, е така ще стане. И земята под него започва да се издига. Така и. А партийната секретарка, преди това забрави да ви кажа, тя му вика на него, гони го това, гони го, преследвай го. И той ще те оправя с тебе. А сега като
започва да се надига земята, тя му вика: абе, престани да го претеляме, обещай бе, обещай, че не мога претеля, не ми че загиваме бе, загиваме. А той вика: не, ще го претелям. И аз се обърнах и казах: щом не искаш да обещаеш, да бъде Божията воля. И се обърнах и продължих да пея: да бъде Божията воля. И веднага след като напуснах завода, ми казаха, получил инфаркт директори и си отиша. При нас започна да идва Иван Калоянов и го попитаха, бе, да не би, защото тя се казваше партийната секретарка Калоянова. Да не би Калоянова, партийната секретарка на 6 септември, вика, да ти родина нещо, да те Калоянови, вика, братовчетка ми. Е, добре ли е, жива ли? А, и тя си отиде, умре ви. Чувате ли? Престани да го преследваш. Нека ме чуят сега, защото аз това кърмо, дето го вдигам, това е дело на магьосници. Защо? Защо той сега го разбрах. Значи преди да тръгна за църква, или преди тук, или в събота, кърмото ми бръхва 180 на 100 или нещо такова. И аритмията на 2-3 почва да прескача. И сега беше също, преди малко. И взимам какво беше това мета, глок и валериан. Нали, то е билка, мета, глок, валериан за аритмията. Обаче се сетих и викам: о, чакай да застана сега. Застанах на молитва. В името на моя небесен Отец, магьосници, заклинатели, иглите и стрелите, които сте насежили и ги изпращате в мен, да се върнат и да се забият в телата ми. В името на Исус, ме разикърното 140 нормално. Имам си полса тук нормално. Разбирате ли какво става? Това е атака на тия магьосници. А да ме чуят, защото ще им се случи същото, както на директора и на партийния секретар. Няма да стане. Мазали са ми нещо там, това шпионката. Са плескали нещо там. Какво си въобразяват? Какво си въобразяват? Че там като са намазали, дявола стои на шпионката и аз като мине и той ще ме удари и ще падна и ще умра. Ми няма да стане. Патрико, да ви кажа за тази жена, дето отидахме. 12 литра вода се източила от нея. А аз сега се сещам, че тя излъга. Дойде и каза, че е майка на Деси. И вика: ето ти един телефон, ако Деси, вика, ви прави пакости там на Болина Ливага, обади ми се да дойде да я прибера. Същата жена е. И отиваме ние с него, обади се по телефона, умира, моля ти се, ето телефона е лабин, еди кой са. Отиваме ние там, тя се подула, значи цялата, каза, сега излезна бърза помощ, 12 литър вода се източила от нея. Викам, съгрешила ли си? Кво си съгрешила? Викам, молих се и сънувах сън. Питам: Господи, защо? Защо съм на това дерече? Защото оскверни банята на Петър Велев. Ти оскверни банята на Петър Велев. И аз си сетих, когато тая жена дойде дома у нас и каза: ако деси ви това, каза, мога ли да използвам тоалетната? Ама викам, да, заповядам. Обаче ми направи впечатление, че влезна в тоалетната, нема секунди и излезе. Направи ми впечатление. Вечерта си легам и виждам из спалнята се разхождат тигри, вампири, таласъми, тигри, такива лове,
Намчев, спалнята нема тигри, лъвове и таласъми. И казвам, Господи, какво е това? Иди в банята и си изми легена. Един леген зелен имам това. Като отидах, някаква черна течност си сипана в легена. Тая го е направила. Измих си легена, легна е да спа, нема лова, нема тигри и чета. Оскверних банята на Петър Велев. И викам, аз от сърце ти прощавам. Господ да те изцери. Ето той свидетел. Обаче трябваше да я разпитам, как оскверни банята на Петър Велев. За да може да си каже истината и да може тази жена да бъде спасена. И тя на другия ден се обади, каза, че е по-добре и на третия ден си отиде. Отиде си, защото осквернила банята на Петър Велев. Какво е сипала там? Аз знам какво си. Сипат вода във връзка с тия погребалните агенции, като мият умрелия, вода от умрел. И ти сипа там и кълнат да умреш. Ема то не става. То не става. То се връща на главите на магиосните. И сега това, което сега го усетих, нали, тази атака, ще се върне на тия, които са ме клени сега преди да дойде. Ще им се върне. И сега ме питат по тема. Ама брат Петре, не може да кълне. Не може, ама там пише Библията. На жежените игли и стрели да се забият в телата на магиосните. Пише го в Библията. Бог го е изговорил чрез пророк. Затова да се опомнат, да се свестят и с яйцата, и с другите работи, не се ли опомниха, не се ли свестиха вече. Колко яйца съм намерил на село, особено един ще ви кажа. Викам, дай ми панела, дига панелата, пада яйце. Взимам един леген отдолу, друг леген, един върху друг, долу яйце. На портата влизам яйце. Какво е това? Това са яйца на магиосници, заравяни гробищата, да седат там 48 часа. Носат ги, за да може да ги пипна, да се оскверна и аз да умра и да дам гробища. Ама не отивам. Защо? Защото Господ каза, Твореца на Вселената, обикнах ти и ще ти помагам. Правете каквото искате. Жал ми е за директора Станоев, защото беше отличен инженер, много трудолюбив, но го накараха, ето това накараха го, за какво? И какво стана с Ангел Динов? Наскоро, след като ни уволниха, Иван Зарев каза, не знам как да ви кажа, не знам как да ви кажа, брат Ангел е починал. И аз сънувам сън, лежа си, влиза един военен, майор беше, помна, с една звезда на вратата, много тъжен, и казва, Ангел Динов не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. И аз бех легнал, станах и казвам, а, ама той е писал дописки до вестниците. Какво го е писал против нас във вестниците? Това няма значение. Дописки. А той много тъжно отговори. Дописките натежаха на везните. Осъден е. Пома там, всеки да си прави смет. Дописките натежаха на везните. И когато отвориха досиетата, се оказа, че не са писали доноси, а са писали дописки. Защото думата донос е, нали, гносна. А дописка е нещо, нали, важно. И затова трябва да говорим истината. Трябва да говорим истината. Тая песен, когато я запея, си спомням, жал ми е за ти, Калоянова, какво съм ми направил. Нито тя ме знае кой съм, какъв съм, само той я кара. Райчо беше брат, беше председател на профкомитета, дойде и вика, пеше, пеше, пеше,
Беше, аз бех, той е бил в моята бригада. Вика, има предложение от партийното бюро да те съкратим по непригодност. Сестра ми я съкръщава по непригодност, защото е християнка. Не ме съкръщава, да ме съкратат. Райчо Каравасилев. А той казал, чакате ви, я познавате ли го този човек? Познаваме го, той е бригадир там на спирачна и уредба и на уредба управление. Аз съм работил в неговата бригада. Добър работник, добър. Дисциплиниран. Тогава защо се го ломи? Защото е християнин. Добре бе, и мохаметанин да е бе, като е добър работник, какво това, че е християнин? Това е отговора на председателя на проповедите. И сега, България християните не са били гонени. Тадеос, от тамвона го гърми. Християните не са били преследвани никога в България. И не са били гонени. Колко не са били гонени. Извинявайте за отклонението. Още една песен. Но държте се за тая песен и я пейте по-често. Татко мой, нека да правят каквото си искат. Знаем, че Господ... Този ден наближава и Хелоуин. И Хелоуин наближава и още повече ще се развълнува. Още повече се сглобява. 6-4-2. Ята бе и бурята бучи, от небето под нежно и лопи, знае всяка мисъл и така, само Него ще следвам за ръка. Ятър бе и бучи, гледам от небето слънчеви лъчи, миг е краят на света и ще съм с Исуса за предвечността. Един поле отправи към греха и веднага от кръста чу гласа. Един грешни, той за теб умря. Радост влезна в моето сърце. Вятър ве и бучи, гледам от небето слънчеви лъчи. Миг е края на света и ще съм с Исуса за предвечността. И побързай, и Него ти е лам. Имаш време пред Тебе милостта. Не отвъргай този сладък зов. Той за всички със радост е готов. Вятър бе и бучи, гледам от небето слънчеви лъчи. Миг е краят на света и ще съм с Исуса за предвечността. Вчера бех на Самарски, на село, и видях, че Димитър, моя съсед на портата, има на Кирилов, е починал. И през пък ние в събота, аз го предложих да се моли, но той е бил починал. През летото го видях много добре. Рак на дебелото черво. И дойде при мен, аз през колата, той дойде до мен. Викам, как си, Димитър, много съм добре. Викам, ходиш ли на химиотерапия? Абе, да ти кажа право, вика, отидах на химиотерапия в Кърна болница и
казаха ми долу некъде в мазето трябвало да отида и като отидах там, тази лекарка ли е, лаборантка ли е, каква е, казва, ами 60 лева на сеанс ли е, не знам кой е на сеанс. Сигурно. И той казал, ама аз не носа толкова пари. А тя му казала, а ти искаш ли да си поживееш? И кой не иска да си поживее? Откажи се от химиотерапията. Ами да. Обаче на никого не казах. И вика, аз се отказах от химиотерапията. Спрех да ходя на химиотерапията и се оправих. И беше добре, ако си ходил на село, ще го и ходи си и сбора по улиците, води до, ходи до... Беше много добре. И сега не съм говорил с жена му вчера, обаче явно, че са го навили. И изведнъж некролог. Господ. Но за съжаление, понеже заговорихме, тук миг ще дойде. Летото беше казал там на една сестра, вярваща, че иска да поговори за вярата. И аз използвам, той ми е съсед, нали, една ограда неделя и отидах у него, викам, искаш ти да поговорим за вярата, защото ние сме пътници, ние сме бременно в тази земя, рано или късно ще трябва да тръгнем в друго измерение. И той вика, абе, право да ти кажа, не ме интересува тия работа. Лошо. Не ме интересува тия работа. Лошо, лошо. Жена му, султана се казва, редовно ходи на Бачкиро, не на Бачкиро, на Зъбчето. На Зъбчето, сигурно го предлага и там да се моля. Да. Но, какво да кажеш, на сила хубаво се става. На сила хубаво и жалко е за тия хора, които и особено сега, като си болен, че си болен. Молим се и за Силвия. Силвия попитах и тя, не знам, болна от рака, ма не знам, забравих къде беше, на белия дроп беше. Силвия, вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Съгрешила ли си? И как да не съм съгрешил? Айде да се помоля. Помолихме се и вика, нещо стана с мен. Нещо усетих, че някаква сила мина през мене. Извинявай. И не съм сега, не съм я виждал, но да се молим и за... И за Силвия. Тя е бивша метица, беше за болнка Марци, учителка е, не знам да не е и директорка на училището, по едно време беше учителка, но и училището е трагедия. Трагедия и там. Нали, долнка Марци, Патриков носихме там. Да. Детски книжки, библии също. Тия века не ги харесваме, тия не са православни. Абе, пише тук с решение на Светия Синод. Тия не са православни. Това го говори учителка. И ще викам тук с решение на Светия Синод. И не знам какво им носих там пак в училището. И те са наредили на една маса от тук до некъв имен ден ли беше. Ама по време на на училище. Ядат и пият. Виждам аз там една от учителките. Какво ще пиеш? А викам, аз съм въздържател. Едно уиски, ба. Викам, не пия. Аз карам кола, сега уиски ще пият. И по едно време извиках един ученик. Вика, отивай, вика, до ресторанта да купиш лимонада или оранжада, нещо безалкохолно, кока-кола, оранжада. А учителките има само един учител, всичко друго учител. Всичко пие уиски. А учителът е по гимнастиката.
И само за него имаше майче Кока-кола нещо. И аз излезнах някъде, бех в коридора, а отидах до директорката, тя отгоре директорката, да я питам, защото някой предложи, някой предложи в чужбина ли да купат компютри за училище. Да я питам дали е съгласна. Отивам горе и съм по стълбите и по едно време една от учителките пита. Абе, отиде ли си оренал лимонадения джал, дето не пие? Кръстиха ме лимонадения джал, защото не пия. Вие разбирате ли какво, на какво те рече учителския състав? Той, дето не пие, той не е въпред. За Антон, който е в кома, с увредени бъбреци, бял дроб и сърце, моли ми се за чудо. Искам да благодаря на всички добри хора и на тези молитви. Абе, нали къде е жена му ли? Който? Ма нали каза, че бъбреците са проработили? И някаква бактерия се откри. Нещата се промениха много. Промениха се много нещата. Е, кое е верно сега? Ами деска се видях с доктора. Просто не работят нещата така, както биха искали. Нали черният дроб не беше? Да, черният дроб е добре. Нали черният дроб не беше? Да, така. А сега белият дроб? Сега той е добре, бъбреците не работят въобще. Значи трябва хемомиали. Бял дроб и сърце. Ами добре, ще се молиме Господ да даде чудо. За Бога, Бог е чуден Бог. Той върши чудеса. Добре, ще се молим. Ще се молиме за брат Мирослав. Ще се молиме за... Брата и сестри, нека да се помолиме, подкрепете ме в молитва за Бог да им даде първо покаяние да я изцери от болестта, от кризиса и някакво топче в тялото и тя вярва в Бога сестра Гинка. Да не е за мен, бе. Не, откри и са и. Панчо, какво пише тук, бе? Ама ти, май няма да... Обясни го, нека тя ще го обясни. А? Значи, аз искам да се помолим и... Ма, какво е това? Вен, Вен. Венцислава се казва. Венцислава. Много е вещичица, обаче нещо си е намерил някаква буца в цялото, много се е притеснила, иначе вярва. Къде е бучката на гърлата? Не разбрах, в цялото. Не знаеш, по цялото. Абе, от една бучка да не се плаши, бе. В Атон монасите живеят по 5-6 буци по телата, по 5 години не се оперират и живеят. Така. Една бочка, айде на операция, айде на химиотерапия и ще я ликвидира. Да се моли, да сложи, кажи и сега от мене. Да вземе квас, да забъркам брашно и то ще втасне, ще стане на квас. Значи не е брашно. Не знаеш ли как се прави квас? Така. И с този квас да наложи тая бучка. Да я налага, ама с вяра. Да я налага тая бучка и ще се махне бучка. Но ние се молиме за Венцислава. Но трябва да вярва. Сега, ти я попитай обаче нещо. Колко годишна? Две неща я попитай. Дали е правила секс с семейен мъж, едното. И второ, колко аборта има.
И ако излъже, ще умре. Кажи и директно. Ако каже истината, Бог ще я изцели. Дали имала секс с семейен мъж и осквернила семейно легло. Жените не искат да го разберат това, нито мъжете. Защото сега, тето ми даде този Юлий за тази жена, нали, дето, дето е ударил гърма и е била без съзнание. И била на небето, била и Господ и открива, че по времето, когато зачева жената, има ангели там. И ако леглото е осквернено, няма ангели. И тия деца, които се раждат след това, са нещастници. Са нещастници. И това е толкова важно, да се пази семейното легло. И затова пише, семейното легло е свято. Брачното легло е свято. А блудниците и прелюбодейците Господ ще ги съди. И затова, ако е правила такова нещо със семейен мъж, или има, също и абортите са убийства, да изповяда и Господ ще ги цели. Сега, ние с Цветелина на Валентина, дъщеря и ходихме при една жена в... Къде беше? Красно село ли беше? Имаше аборти, да. Колко? Един. И аз излизам и тя казала на Цвети. Излъгал го Петър Валев. 4 аборти и умре. И ако беше казала 4, щеше да оздравее. Кого лъже? Мене ли? Лъже Бога. Може ли някой да излъже Бог? Не може. Той е абсолютната истина. Не може да, нито да го излъже, нито да свърже името му с лъжа. Кажи, колко аборти имаш, толкова и толкова. Спала ли си със семейен мъж? Спала съм. И ще оздраве. Ако е спала, ако не е спала, не съм спала. В момента е семейна, има две дечица, много хубави, а гледа трето. Ви сега, всичките болни, всички са много добри. Не искам да споря. Всички са много добри. Ама нема я тук тази сестра, дето и слуша на една сестра. Имаш ли аборт? 11. И Бог е изцели. 11 аборти. А всички са добри. Знам. Има тук пътно потечило, защото всичко може да влияе. Да се доказва влияние в някакъв. Има. Ние сме ходили хора, нали, за съжаление. Не за съжаление, не. Но в семейства, комунисти, комунистически семейства. И мъжа казва, никога не съм помислил да изневеря на жена. И тя казва, никога не съм помислил да изневеря на жена. Верни са един на друг. А заблудата им е, че са приели тая измама. Братство, равенство и свобода. Няма равенство. Няма, не може да има равенство. Един е по-висок, другият е по-нисък. Един е по-як, другият е по-слаб. Ма те високите им отрязват главите да са по-ниски. Да, високите им отрязват главите да се изравнат с тях. Да, няма, не може да има равенство. Няма, така е. Добре, ще се молим. Ама, тя е много добра, ама той е много добър. Знам. И той е грешник, и аз съм грешник. Така е. Всички сме грешници. А, тук и можете, извинявайте, и можете. Подкрепете ме в молитва за премахване на пердето ми, за да виждам. Ясно. А така също да махне шумовете от ушите ми, за да чувам ясно. Сестра в Бога. Има ли още? Значи перде и шум в ушите. Да си провери и кръвното може да идва от високо или ниско кръв. Да се молим за сестра Мария от Първа евангелска църква. Проблеми с очите. Бог да се смили и да я изцели. Сестра Верка. Тук ли е сестра Верка? А, да. Ма коя е сестра Мария? Бе? Сестра Мария. Дето идва при нас ли? Тя не идва ли да обща, не може да ходи, но когато бяхме на църква на Солунска, тази жена, която
си изповяда греховете от младостта, изневери, аборти и така, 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 и се възстанови. Но после почна сама да се обслужва вкъщи, но да не може да излиза. И сега ми се обади, че е много зле за случаите. Добре. И се вижда къде да ходи, как да ходи. Възрастничка тя. Възрастна сестра Мария. Тя специално беше писала на нас бележката. Вие. Добре, ще се молим. Бог да помогне на Микола и дъщеря му, Екатерина да разрешат финансовите си и жилищни проблеми и да се върнат живи и здрави от Русия в България. Моля се Бог да дава здраве на Анастасия и да я пази от всяко зло. Амин. Благодаря на Бога и на вас за всичко, Галина. Тук ли е Галина? Каза, че е болна, каза, че нещо е болна и остави бележката и излезе. Така. Микола е мъжа на Галина. Когато Галина забременя, лекарите казаха, че детето е с аномалия и това дете трябва да се махне. А Микола мъжът и казал, с каквито и аномалии да е детето, няма да пипате детето. Това дете ще се роди каквото и да е. Няма да пипате детето. Детето се роди съвършено здраво. Амин. Анастасия. И ние се молиме за нея. Бог да благослови той наш брат Микола, за тая дързост, че им каза на лекарите, не пипайте дете. Щеха да го ликвидират. Да. Ами то има аномалии, дай да го махнем. Давай да го махнем. Добре, ще се молиме за това семейство. Ще се молиме за брат Мирослав. Бог да му даде да се хвърли в богатията на Исус, да се остави в ръцете на Бога, и да не се надява на мен и на други велики лечители, защото ние не сме никакви лечители. Ако Господ не излекува някой, не може да бъде изцерен. Кажи, брате. Сега, може ли кажа, малко някакво надяде също за какво за тебе да правим сега? Аз попитах на близки на гости. Попитах на близки на гости, нали? На кой? На познати, не някой си. Да? И аз супах. Малко не преломях, ще направя грешка. И така прекалил малко с... С? Алкохол, примерно, да кажем. И минах през това, да мине през това, как централен гробищен парк, нали? Да. Да съм изкарал цяла нощ там, също понеделно. Пал си цяла нощ в гробищен парк. Да, ама често казвам. Да. И обаче, за щастие, ето като че ли Господ помогна, ме пази. Ма не се бой, то какво е гробищния парк? Не, просто... Там няма дяволите. Дявол няма, ама това. Това има друго нещо, че там си и студено, па на камък. А, обаче е студено, да. Ама не се плаши от гробища. Значи... Хората ги е страх да не стъпи в мощно време. Искам пръската за такава... Добре, ама имаш ли проблеми? Чуваш ли гласове? Не, гласове, слава Богу, не съм чувал. Буди се казвам, да. А някакво видение, някакви... В смисъл? Да те плаши някакви... Всичко е спокойно. Е. О, там... Спокойно? Да. Немаш видение. Баса вече за мен е. А така, ти имаш ли си помага? Ама за съжаление... А? За съжаление, някой път... Така, само някой път. Така се случи, че бях на рожден ден и аз се пребера, те ми казаха да остана. Да. И, обаче добре, че там охраната, нали? Охраната на гробище? На гробище. Отвориха там вратата в 7 часа. И аз изметнах по най-бързи начин. Не, няма ли друг начин да прескочиш оградата, да минеш? Помещението ли? А? Той в помещението вероятно е бил, щом охраната така. В помещението ли беше? Кое? В гробище. Не, да е бил съм на един там такъв, как се казва, къде ме на гробни памки си там право. И съм настинал, обаче слава Бог, оправих се и да, доктора ми каза, вика друг път гледа такива работи, не повтаряш. А искаш ли да се молиме да не...
да се съобразява с такива работи. А цигани пуши? Ами, ох, слава Богу. Слава Богу. Пушиш или слава Богу не пушиш? Не, не, сега, ако има нещо, това е за, само за някакъв по-приятен повод. Ами. По-приятно, така. Така. Водка, или? Вече, вече ме панава срам вече. Не знаеш. На другия месец, нали, да. Искам да кажа на 19-ти. Това е ноември, демек. Да, на 19-ти ноември. 48 години навършвам и искам да се отблагодаря от църква за всичко. За... 48? Да. Но ти си мамо момче, бе. Да. Ама аз се подвеждам под приятели в кавички, къде викаше баща ми. Ама ще се намериш приятели, които... които пият такива безалкохолни. Да, бе, са ето където е денонощното, където на спирката на това е, нали? Да. Ето къде на спирката, долу къде. Ето е спирката. А тук долу си взема една бутилка такова, дерби се казвам, и си пие там, на вистех. Ума. Да. Е, какво направим сега с тебе? За какво да се молиш? Да откажеш алкохола? Не, не и това е едно, и малко да се вразума. А, да се вразумиш, да. Ама за да се вразумиш, трябва да спреш алкохола, защото... Нали знаеш кой е професор Чирков? Да, да, знам. Може ли да пием алкохолто? Той казва, може, разбира се. Обаче... Само, че по една лъжица вечер преди някъде си. Имала право. Има право. Как се казваш? Борис. Борис? Да. Ей, Борис, да се бориш срещу злото. Ще се молиме, Борис, за тебе, Бог да те вразуми. Амин. Да ти даде сили. За спасително покаяние на Николай и Милчо. А тук е моя, няма да го чета, са около 200-300 души. И сега ми се обаждат по телефона, моля ти се, запиши и тия хора, моля ти, запиши и уния. Ама вярват ли? Абе, мисля, че вярват. Ма не може да ги пишем, аз ви казах всеки да се напише по 200-300 души и да си се моли за тия негови близки и роднини. Господ ще ви чуе вас. Вас ще ви чуе, както мен, така и вас ще ви чуе, ако се молите от сърце за тия ваши близки и роднини. Защото не може да ги направим 5000 и ще ви държиме тук цяла нощ, да ги четем. И обаждат се, запиши и тия, молят, запиши. Не могат, записани са тук 300 души, стига. Другите са спешни. Ако някой е както тези бележки, ще се молим за тях. А тук ще ги представяме така. Господи, ето ги ти ги знаеш. Сега ела, Бойка, и кажи за кого да се молиме. Обаче трябва да кажеш кой е, дето ще го предложиш, дали вярва или не вярва. Не, аз искам също за спасително покаяние. По-напред тела, че не чувам. За покаяние на предовчетка ми Ирина, Борислав и Климент. За покаяние? Да. Добре. И също за една жена, която вярва и го няма. Тя чисти там на места. Ето, Господ ги чува. Ти ги казваш, да погадаме. Таня се казва. И има висок захар. И си бие инсулин. На инсулин е по 4 пъти. За сестра Розалия. И Криси. По-усърно трябва да се молите, се молите във вашите молитви от дома, да открие Господ каква е причината там в Христина. Има нещо, не знам какво наследствено обременено. Нали, казвам ви за тези, сега Господ ми открие, няма да бъде изцелено. Те си няма да бъде цели, защото техния род е имало скотолошко. Техния род е имало хора, които са правили секс на живот. И това не е така. Хората си мислят. Много е опасно. Дойде един пастир от Македония. Тя не се ли отричала? Моля?
Не се ли отричало от наследствени грехове? Тя се е отричала, дете се е отричала, обаче не се получава. Но аз чух, дети няма да видите. А то трябва да се отричат родителите. Това и майка, и баба, и там, то не се знае кое, защото аз съм и казал за този случай за това момиче 8 годишно. Това Пловдив, дето каза, искаш ли да се молим за тебе? Не, а кой ще? Да станем гази. И аз им казвам, детето обладано от сексуален демон. Не, ние сме от 4 поколения евангелисти. Нито мъжа ми е изнарал, нито аз съм му изнарал. Не е верно това. Това не е верно. Викам, довижда. Излизам, качвам се в колата и на прозорето. Чук, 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 един дядо. Какво има? Аз съм този човек. Кой човек? Аз съм дядо на момиче. Аз съм евангелски християнин. Но не е голям развратник. Евангелски християнин, но голям развратник. Детето сега обладано от такъв сексуален демон. Трябваше да се върнем, да се молим, но обаче ние заминем. След като се е разкрие. Но те, не, ние сме евангелисти. Колкото сте евангелисти? Това е голямата заблуда на евангелисти, защото не пушат, не пият и някакви такива неща, нали, не псуват и вече мислят са свети. Обаче Господ знае, че не е така. Ами да прочетем 11 глава, малко ще кажа няколко думи, не се може. Когато на физикото Ерусали, до Висфакия и Витания при Елеонската планина Исус изпраща двама от учениците си и казва: идете в селото, що е насреща ви, и що влезете в него, ще намерите вързано осле, което никой човек не е пасядал. Отвържете го и докарите. И ако някой ви рече, защо правите това, отговорете, че това е потребно Господу и веднага ще го прати тук. Те отидоха и намериха ослето вързано у вратата на улицата и го отвързаха. И някои стоящи там им казаха: какво правите, защо отвързвате ослето? А те им отговориха, както им бе заповядал Исус, и ония ги пуснаха. И докараха ослето при Исуса, намятаха върху него дрехите си и Исус го възседна. А мнозина постилаха дрехите си по пътя, други пък се чекаха клони от дърветата и ги постилаха по пътя. И които вървяха отпред и които го съпровождаха, възклицаваха и казаха: Осана, благословен идещият в име Господне, благословено царството на отца ни Давида, което иде в име Господне, Осана във висините. И влезе Исус в Йерусалим, в храма, като разгледа всичко, и понеже беше вече късно, излезе и отиде в Витания с 12-те. На другия ден, когато излязоха от Витания, то огладня. И като видя отдалеч една смоковница, покрита с листа, отиде да му намери нещо на нея, но като дойде при нея, не намери нищо, освен листа, понеже още не беше време за смокини. И рече Исус: за напред никой да не вкуси плод от тебе вовеки. И чуха това учениците му. Дойдоха в Йерусалим Исус. Като влезе в храма, почна да пъди продавачите и купувачите в храма и прекатури масите на менячите и пеките на гълопо продавците. И не позволяваше да пренесе никой през храма какъвто и да е съд. И получаваше, като казваше: не е ли писано, домът ми ще се нарече дом молитвен на всички народи, а вие го направихте разбойнически върцеп. Чуха това книжниците и първосвещениците и гледаха как да го погубят, понеже се бояха от него, тъй като цял народ се чудеше на учението. А когато се стъмни, той излезе вън от града.
Сутринта минавайки видяха, че смоковницата бе изсъхнала от корен. И като се помни, Петър му каза: Рави, виж, смоковницата, която ти, проклей, изсъхнала. Исус им отговори и рече: Имайте вяра в Бога, защото истина ви казвам, ако някой каже на тая планина, дигни се и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че ще стане по думите му, ще му се сбъдне каквото и да каже. Затова казвам ви, всичко каквото бихте поискали в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде даден. И когато стоите на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някого, тъй Небесният ви Отец да прости вам грехове, прегрешенията ви. Ако ли вие не прощавате, и Небесният ви Отец няма да прости вашите прегрешения. И дойдоха пак в Йерусалим, и когато той ходеше из храма, приближиха се до него първосвещениците, книжниците и старейте и му казват: Каква власт вършиш това? И кой ти е дал тая власт да вършиш това? А Исус им отговори и рече: Ще ви попитам и аз една дума и отговорете ми. Тогава аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоново от небето ли беше или от човеците? Отговорете ми. А те разсъждаваха помежду си и казваха: Ако речем от небето, ще кажем, а защо му не повярвам? Ако не речем от човеците, бояха се от народа. Понеже всички приемаха, че Йоан наистина беше пророк. И казаха в отговор Исусу: Не знаеме. Тогава Исус им отговори и рече: И аз ви не казвам с каква власт върша това. Амин. Евангелист Йоан описва историята с възкресяването на Лазар няколко дни след възкресяването на Лазар. Една седмица. След това Исус е в Витания. Тук е започва, че беше в Витания. И там в Витания става тая история с помазването на Исус, с миро и изтриването с косата на Мария, сестрата на Лазар. И сега слушам пастири, които учили, недоучили, казват: Това го е направила Мария Магдалина. Абе, тук го пише Мария, сестрата на Лазар. И след тая история, нали, Исус заедно с ученици тръгват за Йерусалим. И евангелистите съобщават какво, нали, така общо това пътуване с няколко думи. Праща двамата апостоли, предполага се, че са Петър и Йоан. Намират ослето, докарват го. Трябва да се изпълни едно пророчество на Исаия и на пророк Захария. И двамата пророкуват, ето, своя цар идва възседнал на осле, син на подаребни. Нали цели Израел очаква цар, който да дойде на златна колесница, ятен от бели коне, а той идва сиромах. Наслагали сиромахите там дреките на ослето, той е седнал върху ослето, но трябва да се изпълнат писанията, това, което казва пророк Исаия и пророк Захария. И така, целият народ в Йерусалим знае вече за събитието, станало с Лазар. И търсят начин фарисеите да го убият не само Исус, но да убият и Лазар. Аз много се съмнявам, че моята племеница Румяна я ликвидира, защото аз съмнувам и съм, че й дава отрок. Защото тя и преживя 36 години след изцерението си от рак. Като отказа химиотерапия, отказа лъчетерапия, отказа операция. А след това така направиха с мъжа и сестра ми, че я кремирах, за да няма никакви следи. Но горкичките, ако са го направили, пише пророка,
Тие, които мислят, че са се скрили, какво безумие, какво безразсъдство, некой да си въобразява, че се е скрил. И продължава. Очите са на Господа са 10 000 пъти по-силни от слънчевите лъчи. Кой може да се скрие? Защо? Не знам, нали, не са за никого, но горко им, ако са го направили. Защото тя преживя там 3-6 години, отиде за миналото, за Египет, отказва се, подписва се, отказва се от операция, отказва се от химиотерапия и замина на работа в Египет. Живя там, пенсионира се, дойде тук и след един месец. Както и да е. И така, търсеха начин. Йерусалим знаеше за възкресението на Лазар. Иисус идва в Йерусалим и целият Йерусалим се разбръмча, така да се казва. Но имало е и, понеже е Пасхата, на предната Пасха Исус не отива, нали? Неговите там така наречени братя му казват, излез се яви пред народа, той отказва, но сега отива. Но на тая Пасха идват хора от целия свят. Даже некъде пише, че от евреите от Ниневия са дошли. От не знам къде, от Египет, идват на Пасхата. Пасхата започва от петък вечер. Нали? И той отива за Йерусалим. Но фарисеите, вместо да се покаят, след като виждат това възкресение на Лазар, решават да го убият, решават да убият и него. И когато народа влиза в, т.е. когато Исус влиза в Йерусалим, народа го посреща с викове, Осана, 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 Осана мисля, че на еврейски значи спасение. Но го употребяват както ние употребяваме ура. Нали, това ура пак е някак си за освобождение, ура като победа. Благословен идещият в име Господне се изпълняват една от пророчествата. И викат и тогава фарисеите се провикват и казват какво викат, запрети им. Какво им отговори Исус? Ако им запрета и ако млъкнат, камъните ще завикат. Камъните ще завикат. Но той явно от това поведение на фарисеите е много натъжен. Освен това, той знае всичко. Той знае, че след 39 години Йерусалим няма да го има. И се разплаква, като вижда Йерусалим и казва: Йерусалиме, Йерусалиме, да би знаел какво служи за твоя мир. Ето, исках да събера чадата ти, както квачка събира пиленцата, но вие нарачихте. Ето, домът ви остава пуст. Домът ви остава пуст. И знаем след 39 години какво се случва. Йерусалим е съсипан, унищожен. Тази крепостната стена е унищожена цялата, с една стена е оставена там от един полководец. И ти му казва, защо си оставил тази стена, като казах стените да се изравнат с земята. А той отговорил, ще минат много години и векове. И тая стена ще стои, когато някой мине от тук, ще види каква мощ е притежавала Римската империя, за да може да разрушава такива стени. И тая стена е плачещата стена, където евреите сега ходят, нали, и се молят и слагат там бележки в стената, пишат си бележки, като ние тук, и пускат Бог да разреши проблемите им. И аз пуснах там една бележка за всички, Бог да опази България.
Дай Боже да я опази. Защото виждаме какво се надига по целия свят. И така Исус влиза, но тук Марк кратичко казва, отиде, плезнава в Йерусалим и се върна обратно в селото, но когато отиваха, той видя една смоковница, огладня, когато се връщаха практически от Йерусалим и потърси, беше огладнял, потърси нещо. Но не беше време да роди смокинята. Сега някои тълкователи казват, че преди, аз не знам, ако някой има смокини и знае, преди да се разцъфти или преди да се появи света, се появяват някакви като... Той е култук това. А? Смокината не цъфти, това е култук, той излиза между стръкове. И това го ядат вика децата, както ние ядеме. Жанките, като малко като хвана, те не са за ядене, ама ги яде. Може би такова нещо е потърсили Исус, така някои тълкователи го говорят, но имаше само листа. Тя не е имала и никакви зародиши. И затова я проклина и казва, довека никой да не яде плод от тебе. И сега тълкователи има, които казват, че това е Израел, че това е евреите, това са книжниците, които само говорят и няма никакъв плод от тех. Но аз не го приемам така, че това е Израел, защото Израел вече го има. Израел се върна, нали, не е до века. Тя си има израелска държава и тя дава плод. И там има християнски общества. Само този българския равин тук от София е образувал 30 християнски общества в Израел. 30 отделни църкви и общества в Израел. Има и българска църква, има руски църкви, има православни църкви, има католически, има англиканска църква. Даже католическата и православната са едно от друга. Те пък всички са с претенции, че Исус се е родил на това място, дето е православната. Католиците на това място, дето е католиците. Там има, сигурно сте видели, че са направили католиците, едно агънце така, нали? Една картина, тук се е родил. Те ви казват, не, тук се е родил. Но има християни в Израел и тия християни дават плодове. И много християни, ето ние сме свидетели на Хилда. Нали, тя е еврейка и тя повярва. Хилда повярва. Аз отидах в Израел при евреи, които нали, не беха вярващи. С едно писмо до една сестра, до една жена там на един еврей, Антония. Отидах в техния дом, започнах да говоря, да им свидетелствам за Иван, мъжа на Лида от Камарци, ти я знаеш. Нейният мъж получи инсулт от към гърба, нали, много голем пробив на сърцето му, лекарите казали, че до сутринта няма да оживее. И сега ние с буйна ми, тя изплака пред мене, вземахме един потник, отидахме на Бачо Киро, молихме се, пастир Зарев, нали, сега ги слушам, тия му кълнат, нали, Зарев е предател Зарев. Но въпреки това, каквото и ще да е, ние се помолихме, буйна ми изплака там в църквата, той помаза дрешката, Лида занесе дрехата на Иван, сложила я под гърба му, където този лекар, дежурния Пирогов, казал, само да не мърда, вика. Мърдне ли, има опасност да умре. Обаче, като сложила дрехата под гърба му и останала е при него, даже са го вкарали, понеже тя чула разговора между лекарите, че има един дето няма да остане до сутринта, и тя казала, аз съм съпругата му и те са така притеснили се малко, че е чула. И казали, ще го вкараме в дежурната стая, никой да не го безпокои, вие там ще влезете, но да не мърда. И тя му слага под гърба потника и сутринта Иван става жив, здрав, прав. И си караше колата
И сега Господ как ги върши тия неща? И се оказва, че той еврей, при когото съм отишъл да занеса един, то не аз, а Христо Петров търси на една сестра от Булина и Вада там, има роднина, някакви родини там, да едно писмо да се свърне с нейните родини при Антония. И когато отивам там, оказва се, че този Мони Симеон е работил в същото предприятие, където е Иван и знае този случай. А вика това да не е Иван Добрев. И викам Иван Добрев, да. Е, аз бех там, бе, аз той припадна пред мене този човек. И сега жив е, жив е, бе, жив и здрав е. И той, Тони, ела тук. Викам, той е мъж на моя първа братовчетка. Тя идва и той вика, той човек е братовчет, вика на Лида. Така ли ние сме работили, вика, на една маса, една срещу друга, срещу нея. И почнахме да говорим за Бога, за вярата. Вика, аз в три Бога не мога да вярвам. Вие вярвате в три богове. Бог Отец, Бог Син, Бог Ния, вика, Бог Моисей е заповядал, има само един Бог, няма един, два, три Бога. И на масата имаше яйца, и аз вземах едно яйца. Викам, колко яйца са в ръката? Едно. Ама това яйце има ли черупка? Има. А има ли жълтък? Има. А белтък има ли? Има. Е, от колко неща са стои? От три. Кой си да кажа? Един Бог в три същности ли? Ми точно така. Един Бог в три също. Бог Слово, Бог Святия Дух, Бог Отец. Викам, искаш ли да се помолим за теб? Искам, обаче няма да коленича пред три богове. Абе, моли един е Господ, бе, един Бог, бе. Разреши ми да се помоля за теб. Добре, вика, ама няма да коленича. Добре, не да и да коленича. А той беше малко по-нисък от мен. И много ги обича Господ. И като почнах да се моля за моли и не мога да се спра. И такова помазане и сила и помазане и не мога да се спра. Толкова ги обича Господ. И аз му казвам. Моли, ще дойде време в живота ти, когато няма изход. Тогава викай към Бога и кажи, Исусе, ако ти си Месията, помогни ми. И той вика, аз го направих вече. Тогава ми в пустината, вика, веднъж се помолих, умирах от жажда, колата ми в пустината закъсах, не мога да мръдна, от никъде помощ. И се помолих там и казах, ако ти наистина си Месията, прати ми помощ. И един араби ме тупна по рамото, вика, и аз стреснах, той не бой се, аз съм християнин. Видех, те чуха се печеш на слънце и носа малко вода, вика. Вика, и така помолих се, ама не мога да приема тия трима богове. Абе, не са трима, бе, не се притеснявайте. И така, след време дойде, имаше един Йосиф, идваше, от към прозорците сядаше един брат Йосиф, той ходи в Йерусал, в Япа, и се е срещнал с тия хора, и те му казали, Мони е повярвал, жена му е повярвала, дъщерите му са повярвали, зетовете са му повярвали и ходят на църква в Япа. И са станали християни. Така че евреите дават плодове. И затова не мога да се съгласа, че тая смоковница са еврейския народ. Това не мога да го приема. Еврейския народ има антихристи, има християни, има всекак. Еврейския народ дава плодове и ще продължава да дава плодове. Но това се дава, аз така го приемам, Бог го направи пред апостолите, за да им покаже с една дума, какво може да се случи, че на сутринта смоковницата беше изсъхнала. Ако той, като Бог, ако каже,
всички дървета ще изсъхнат. Ако каже една думата, и ако кажете на тая планина, дигни се, ако имате вяра, за да им покаже какво значи вяра. Ама вяра в него, не в мене. И затова да ми чуе, нали, брат Мирослав, не да разчита на мене, на Илия Миланов, на тоя ноне. Вяра в Исус. Напълно му се довери. Остави се в него. Сестра ми, постоянно, ами аз трябва да си хода, няма да живея 100 години. Колкото живее 100 години. И сега чула там някой българин, говорил, ама вика, той е така на 100 години, някакъв човек се. Абе, ние на времето бехме добри хора, бе, сега се станали много зли, бе. По телевизията се го дава. Викаме, видели, е, то годишен е станал човека, ти какво бързаш сега? Какво като живееш 100 години? И сега, друго, като говорим, какво става? Живея ли, умирам ли, Господна съм, да бъде името, а, викам, сега ми харесва. Господни сме, да бъде името Господне благословено. Нема умиране за християните, бе, не се бойте. Има преминаване. Има преминаване. Е, ако сте скрити антихристи и магиотници и някакви други сатанисти, горкови, и вие ще преминете само, не знам къде ще се събудите. И ако има непокаяни, блудници, преводейци, това ви казвам, не да ви плаша. Един мой приятел почина и аз го сънувам, че е в един кратер на вулкан. И там, в този кратер на вулкан, се намират блудници и преводей, които не са се покаяли. И пълзат нагоре по кратера, но той е, като аз съм отгоре ги гледам. Той е от пясък. И ходи, тъмън да стигне горе, да се измъкне и пясък. О, свали го долу. Може ли да се измъкне? Ма може! Да изповяда греховете си. Обаче, слушам по българска християнска телевизия. Ха! Ще се изповядам на свещеник, да той е по-грешен от мен. Ама ако не се изповядаш и ако си бил господин пастир облудник и преводец там, в кратера на вулкана и нямам да може да се измъкнеш от това. Ако не изповедаш греховете. Защото и тук Бойка, нали, предлага такива да се молиме за хора, които не ги знаем. Апостол Йоан казва, ако некой види брат си, че е съгрешил или е болен, нека се моли за него и Бог ще му даде живот. Но ако е съгрешил, не за смърт. Ако е съгрешил със смъртни грехове, не казвам да се моли. Какво значи не казвам да се моли? Нема смисъл да се моли, защото нема да стане. Ако човек е извършил смъртни грехове, трябва да ги изповяда. И апостол Иоанн каза в първата глава, ако някой съгреши, имаме ходата и на небето. Имаме ходата и на небето. Исуса Христа, разпнатия, който нека изповяда греховете си и Бог ще му прости греховете. И затова ви призоваваме, изповядвайте греховете си. Изповядвайте, казвам ви, ей хора, хора, които са били на смъртно легло и казват, изповядат греховете на други ден са здрави. И хора, други, които се инатат, и Господ открива. Открива ли на мене, нали? За една жена съм ви казал. Изневерила е на мъжа си. Не е вярно. Жена, мъжът, който е изневерила, се казва Милчо. Е, да, Милчо ми е такъв инструктор по автомот. Ама изневерила си с този мъж, бе жено. Кажи го, за да оздравеш. Не съм изневерила, не съм болна от това. Аз съм болна, че комшийката ми прави магия. Абе, няма магията, няма сила, ако ти изповядаш греховете си. Отивам си. И аз се помолих тогава и като ме изрита в корема тук слабините някакъв и разбрах, че лъже. Викам, лъжеш, ставам и си отивам, вземах си рейси и се прибрах. И оп, дойдоха две момчета, синовете,
Ние сме бизнесмени, имаме много пари. Ако Бог изцели майка ми, ще помогне много пари за Божието дело. Момчета, Бог не е търговец. Майка ми да изповяда греховете си. Ако тая жена беше си казала, верно е, съгреших с Милчо, Бог щеше да изцели. Ето го. Важно ли е изповедта? Абсолютно. Ние, протестантите, не се изповядаме. Еми, то си е ваша работа. Това си е ваш проблем. Обаче аз ми казвам, от опит ми казвам, изповядват греховете си и оздравяват. Лъжат и умират. Защото не може да се излъже, не може да се скрие. Бог знае всичко. Бог знае всичко, какво си казал, какво си направил, къде си изгрешил и така нататък. И така, ще се молиме сега, Исус влезе в Йерусалим, след това отиде отново в Витфагия и Витания, и при второто влизане в Йерусалим, говорим и за четиримата евангелисти, изгони менячите, така пише в менячите, ченджаджиите, нали, да. Същите тия, менячите на парите, изгони Гълъбопродавачите и така взема един бич и извика към тях, обърна им там гълъбите, пусна гълъбите с думите, домът на отца ми ще се нарече молитвен дом на всичките народи. На вратата на ти Александър Невски е написано в молитвен дом на всичките народи. И така трябва да бъде всеки молитвен дом, не само български молитвен дом, еврейски молитвен дом, арменски. Ние сме в арменския молитвен дом, там на Солонска и така. А на всичките народи. И така изпъди ги и тогава фарисеите го попитат, с каква власт правиш това? И аз ще ви попитам и ще ви отговоря. Йоан Кръстител от небето ли беше или от човечеството? И те разсъждават, ако кажем от небето, ще ни попита, защо не го повярва. Ако кажем от човечеството, хората може да ни убият с камъни. Ами не знаем. Е, щом не знаете, аз няма да ви кажа с каква власт върша това. Не знаем. И трудно. И тук е страшното, че виждат чудесата, разбират, че няма по-голем от него пророк. Разбират и не вярват, а търсят начин да го убият и ще го убият, както. Но се изпълни и това негово пророчество. Иерусалиме, Иерусалиме, дома ви остава пуст. След 39 години Иерусалим е съсипан до основи, около 1 милион народ е избит в Иерусалим. Еврейската държава престана да съществува до 40, коя беше и 5 година. 48 година до 15 май, когато се призна отново еврейската държава и започна да съществува. Преди много години, не си спомням кога беше, но некъде съм го записал, сънувах съм, че съм на църква в църквата Бачо Киро. И тогава идва някакъв мъж, слага една карта на България на тамбома и тя е нарезана на парчета там, червено, синьо, зелено. Застана на амбома и казва, ако българите не се покаяте, българската държава ще изчезне от картата на Европа. Ако българите не се покаяте, българската държава ще бъде нарезана на парчета и
ще изчезне от Европа. Аз попитах. А покаяните българи? А той отговори. А покаяните българи ще се образуват нова българска държава на американския континент. Това чух, това ви казвам. Ако българите не се покаят. И сега, аз съм го записал 82-а година. Нали ви го четах тук? 82-а година съм записал на Разпет и Петък. Станете и се молете за Украина и Русия. 82-а година. На Разпет и Петък. Станете и се молете за Украина и Русия. Небето полага старание за спасяването на Русия и има заповеди за България, но българите ще почакат. Същото откровение го има и баща ми. Баща ми сънува, ми казва. Сънувах, вика, интересна работа. Намирал съм някакъв дворец, обаче съм малко дете ви. Момче, съм седнал на един стол, вика, а краката ми не стигат до земята. На стола съм и краката ми висят над земята. И влиза някакъв генерал ли е, маршал ли е, какъв е, някакъв много голем. Но разбирам, вика, че някакъв руски маршал. И му казва същото. Небето полага старание за спасяването на Русия. Има заповед и за България. Българите ще почакат. Същите думи на баща ми. И друго нещо. Нали? Аз ви казах, казал съм го, но когато го казах, никой не повярва. Това беше по времето на комунизъм. Върва по шосето, който е пътувал, нали, от долна, от Горна Малина, там има едно възвишение, шосето е право нагоре, и аз върва пеша по шосето и виждам някакъв генерал. Лампазите му са червени тук и разбирам, че е генерал. Той се обръща назад към мен и казва: война. И към каква война? Между Турция и България. И аз се изсмях, вика. А, война между Турция и България? Какви ги говориш? Варшавският договор и Съветският съюз няма да позволят такова нещо. А той ми каза: Варшавският договор ще изчезне, Съветският съюз ще се разпадне, а Русия не може да ви помогне, защото ще има много грижи на изток. И когато го казах на Бачо Киров, всички се изсмяха. Глупости! Варшавския договор ще изчезне. Изчезна. Съветският съюз ще се разпадне. Изчезна ли Варшавския? Не, не. Разпадна ли Съветския? Не, не. Ама нема война с... И тогава ми извика генерал Михо. И казва: връщам се от Турция. Няма да има война с Турция. Министърът на отбраната откърши този клон с портокали и ми го даде. Там му седеше на масата в щаба на армията, на ВМС-то фактически, щаба на ВМС-то. Уверение това, че турски войник няма да мине граница на България. Но когато едно просто се говори, то се говори за много време. То не става просто утре и за други ден. И генерал Михов ми даде този клон с портокалите и аз го закачих. Имам една икона Исус Христос, Гециманската градина, тя сега е на друго место, но тогава беше точно над библиотеката. Закачих го над библиотеката заедно с портокалите, в уверение на това, че няма да има война с Турция. Но понекога едно пророчество ще се отнася за 40-50 години напред. Не е за една седмица и не е за една година. И до сега нямаше война с Турция. Но, не дай си Боже, сега дойде при мен онзи ден един брат и казва: сънувах сън, война с Турция. Викам, няма как да стане, Турция е в НАТО. Турция бе
Вика, казвам ти това, което сънува. Война с Турция. Много скоро ще пламне война между Турция и Гърция. Не знам какво ви каза, що ви каза. Молете се в личните си молитви. Господи, опази България от война. Амин. Сега, говорят по телевизии, по два, това не е верно. Значи Путин не е казал, че само, този камион е дошъл от България. Това го казват журналистите. Настройват, вижте как стават нещата. Журналистите настройват, че този камион, дето е взривил моста, е тръгнал от България. Значи българите са вино, за да могат да се настроят срещу нас. И търсят повод. И търсят повод. Ще има бомба в Черноморието. То не са журналистите, а някой им плаща. Ама тия журналисти им се плащат големи пари, да, за да каже това. Да. И затова да се молиме да ни пази Господ. Нали? Аз ви казах, война, те потекат реки от човешка кръв. Върху София ще има удар. Първият удар ще бъде в Западен парк. Това чувам, това казвам. По-натам, от Бога ли, не знам. Но ние сме задължени. Молете се за Русия и за Украина. Половината българи кълнат руснаците, а другата половина кълнат украинците. Вие разбирате ли какво прави България си? Какво прави дявола, как разделя? И по този начин се вижда кой къде отива. Какво трябва да прави? Ма да се молиме за руснаците, да се молиме за украинците. Загиват руснаци, загиват. Е верно, казват, че тия руснаци били, не знам как им казват, някакво специално име има, били непоправими. Такива престъпници, които са осъдени на по 20-50 години, нали, те са непоправими и те са отиват на фронта, нали, такива руснаци. Били такива руснаци. Ама не са само такива, а тия генерал. А много престъпници. Да. Много от Сибир ги вземали от затворите и пратили и не знам какви други. Ма не ги вервайте, бе. Не ги вервайте тия. Но да се молиме да не пламне тая война и към България. Защото аз ви го казвам не да ви плаша, но това съм го чул преди примерно 30 години. България ще изчезне от картата на Европа. Ако българите не се покаят, 70% от българите вече са негодни за покаяние. Това е много страшно. Негодни за покаяние. Те са като той е разбойника на кръста. Слез от кръста, спаси себе си и нас. Такъв човек е негоден за покаяние. Добре, ще се молиме сега, да се молиме да няма война, да опази Господ София, да опази България, да ги помири там руснаци и украинци. Те са братя, макар че министъра на външните работи на Украина каза, да бе, ние сме братя като Авел и Кай. Ние сме, вика, толкова други братя, както беха, ама те беха наистина, Авел и Кай са братя. Ще се покаям за клетвите. Между другото, аз трябва да ви кажа да изповядам, че съм клел много. Аз много кълнех. А защото един от моите деди, дедо Стоян, Мачканов, кълнеше и викаше чортовете да ви вземат. И аз това чортовете много ми хареса. И от дете, като почнаха па да учиме руски, нали, той вика чортовете да ви вземат, аз не знам какви са тия чортове, но като почнахме да учиме руски, се оказа, че чорт значи дявол. И аз много ми хареса тая дума чорт и някой нещо, ако нещо ми каже, чорт възми. Какво значи това? Дявола да те вземе. И сега се изповядам, че съм клел много хора и деца и хора чорт възми.
дявола те взе. Съжалявам. Господи, прости ми. Всички, които съм ги проклял, всички те ги благослови. Да са живи и здрави. Така че, уния магиосници, дето кълнат, да знаят, че клетвите им ще се върнат на главите. И сега Мариана казва, ама ние не имаме право така да кълнеме тази незрящност. А какво да правим? Да оставиме магиосниците да се развихрят? Нали? Ще ги предаваме на Сатана. Защото това, което аз усещам, това, което Димчо от време на време, това, което и други хора изповядат, че това са демонични нападения. И ще се молиме Господ, ще ги предадем на Сатана, амин, за да се спасат душите. Амин. Иначе те няма да спрат, защото в тех е беса, в тех е демона, който кълне. Те няма да спрат. А вие знаете какво каза апостол Павел. Предадох ги на Сатана. Защо? За да се спасат душите им. Защото ако те отидат в Афана, ако тук се мъчат магиосниците и се покаят, ще отидат в рай, ще спасат душите. А ако тук са добре и не се покаят, тогава ще викат, е, дано да беше ни предал на Сатана, за да спасат душите. Дано да беше ни предал на Сатана, за да се спасат душите. Но знаем от Деяния на апостоли, 19 глава, дойдоха магиосниците, донесоха книгите си, изгориха ги пред краката на апостолите и се създаде църквата в град Ефес. Апостол Павел казва, че докато стигне до това време и състояние, в Ефес съм се молил като с верове. Борил съм се като с верове. Но в крайна сметка тия магиосници, тия зверове ще се покаят. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде името Ти. През цялото Ти време, 3 години и половина в Израел, колко малко хора от Израел повярваха. А Ти ги предупреждаваше. Мислите ли, че тия галилейци, на които Пилат смеси кръвта им с кръвта на жертвите им, бяха най-грешните? Не! Но ако не се покаяте като тях, ще погинете. Мислите ли, че ония иерусалимски жители, върху които падна Силоамската кула и ги изби, 18 души бяха най-грешните жители на Иерусалим? Не, казвам ви, но ако не се покаяте като тях, ще загинете. И нито галилейци, нито жители на Иерусалим се покаяха. И знаем от историята какво се случи. Господи, сега е времето за покаянието на българите. Молиме се, дай дух на покаяние. Амин. Амин. Дух на покаяние на президента. Амин. Дух на покаяние на министри. Амин. Дух на покаяние на войни. Амин. Дух на покаяние на депутати. Амин. Дух на покаяние на митрополити. Амин. Дух на покаяние на пастири. Амин. Алелуя. Дух на покаяние на бедни и богати. Амин. Дух на покаяние на сатанисти. Амин. Дух на покаяние на магиосници. Амин. Господи, мили се над България. Молиме те, не допускай война на територията на България. Амин. Господи, мили се над тия,
които са по болничните легла. И дявола ги лъже и казва, не казвай истината, не се изповядвай. Не казвай истината, докато го унищожи и го погуби. Господи, смили се на тези хора, които сме ги предлагали много пъти пред Тебе и на тези, които ги прочетах. Исус е Сине Давидов, смили се на тези хора, на всеки един от тях. Помилвай ги, прости им греховете, избави ги от лукавите сили. Господи, моля Те за всички мои брати и сестри, които изповядват, че имат демонични нападения. Моля Те, Господи, да ги бронираш и да ги защитиш. И стрелите на магьотниците да се върнат върху главите им. Амин. И да се забият в телата им, както е писано в Божието Слово. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Моля Те, защити и слугите си, пастирите си, свещениците, проповедниците, антихристите да се засрамят и им се яви страшен. Амин. Господи, да ги върнеш назад. Амин. Молим Те, Господи, да се смилиш над руския народ. Амин. Там има милиони мои братя и сестри в Христа Исуса. Господи, вразуми ги тия управници, да не ги пратят на фронта и там да погинат те, да бъдат избити и да... жените им да останат вдовици и децата им сираци. Вразуми ги да спрат това безумие, Господи. Защити и нашите брати и сестри в Украина. Помилвай ги, Господи, пази ги, Господи, бъди с тях. Слава да бъде на името Ти и спри това безумие, както каза покойния Горбачов. Спри това безумие, войната е безумие. Ето Ти казва, царете мислят за войни, а вие не дейте тъй. Господи, благодарим Ти, че сме Те намерили и си ни дал тая надежда и да преминем от тази земя. Умираме ли, живеем ли, Господни сме да бъде името Господне благословено. Амин. Знаем и вярваме, че портите адови няма да нателеят на църквите. Нека да чуят атеистите и сатанистите. Няма да нателеят и сатанистите. Няма да успеете, ще горите в огненото езеро, ако не се покаяте. Затова сега, Господи, молим Те за тия болни и тия дръжки. Молим Те да осветиш тези дръжки. Издигам ги пред Тебе и се моля, освети тези дръжки, Господи. Освети тези дръжки, Господи. И освети людите, които ще вземат тези дрехи и ще ги поставят върху телата си. Освети телата им. Когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Светия Дух ми заповядваме всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Моляме Те за Микола, Господи, и за неговите родини, и за неговото детенце. Господи, цели ги, помилвай ги. Молиме Те, Господи, за тия сестри и братя, които са предложени тук. Молиме Те, докосни ги и цели ги. Молиме Те за тази душа, която сестра Бойка предложи. Ти знаеш, вярва ли, не вярва ли, предай вярва, ако не вярва. Молиме Те за сестра Гинка и за тази жена, която предложи. Молиме Те за това момченце, което има проблеми с говора.
Разбържи езика му, освободи езика му и цели го, Господи. Молиме Ти за брат Мирослав, Господи, помогни му да се остави в Твоите ръце, да се хвърли в ръцете Ти. И да вярва, че Ти си сътворил вселената и човека и коста и материята и всичко в Твоите ръце и може за един миг да го изцери. Помилвай го, Господи, брат Мирослав, и цери кръка му, да престанат болките, да си отгледа дечицата, Господи, малки деца има. Не го не оставай съпругата му, домица и децата му сираци, но изцери го. Изцери го, Господи, и помилвай го. Да се остави напълно в ръцете Ти и да не пречи на изцелението Ти. Молиме Те за всички Твои люди, люде, помилвай и благослови ония, които от чисто сърце проповядат Евангелието и проповядат пълното и чисто Христово Евангелие. А ония, които изопачават Писанията, ония, които отсичат и премахват от Библията цели глави и цели, Господи, случаи на изцеления, на благословения, на дарби, на служения, изобличи ги за ересите и предупреди ги, че ересите няма да влезнат в Небесното царство. Молиме Те, изобличи еретиците по евангелските църкви. Изобличи ония, които говорят лъжи против Твоята свята майка, Богородица. Изобличи ги, Господи. Зиде Давидов, смили се над народа ни. Молиме Те, Господи, дай дух на покаяние в България. Очакваме духовно пробуждане и съживление. И народа си въобразява, че духовното пробуждане и съживление е песни и танци, а духовно съживление не може да дойде без покаяние. Господи, някога Ти ми даде един сън и в този сън изгърме от небето със страшен глас. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И хората падаха по улиците, по земята и викаха мило. Молиме Ти за такова покаяние. Амин. Хората да падат и да викат милост, Господи! Амин. Твоят дух да нападне върху България и да посети Твоя народ. Амин. Да посети големи, малки пастири, свещеници, владици, смили се и за патриарха, Господи, и той е с болен крак. Моля Те и за папата, и той е с болен крак, и той е човек. И Ти казваш, че Ти искаш Отче Святи и праведни да спасат всички човеци. Ти искаш да спасат абсолютно всички човеци. И убийци, и магьосници, и кръци, и разбойници, и блудници, и прелюбодари, но няма да стане без покаяние. Затова Те молиме, изпрати дух на покаяние върху България. Благодариме Ти, Господи. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител,
Мария, истакнат човек, и да е растна за нас, при Понтия Пилата, и страда, и да е погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живите и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, селеска и апостолска църква, и изповядваме Моето кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Първо искам да благодаря на Бога, защото в Словото пише: и ще изпият нещо отровно и то никак няма да им навреди. В събота срещу неделя през нощта ми се случи да ми стане лошо, но за няколко часа Бог ме изцери по чуден начин. Благодаря на Бога. И още нещо. Днеска като тръгвах за църква, по местната църква в нашия квартал, такава жестока болка в тазобедрената става и аз по този начин, както брат Петър говори за магиосническите духове и магиосници, викам: магиоснически духове, махайте се от мене, отивайте си, връщайте се на главите на магиосниците, за да се спасат душите им. И всичко мина. А ето Мирослав се мъчи толкова много и го боли и такова. За секунди изчезна болката. И не е за пръв път. Много пъти се е случило. Така че... Той ми казва, че го е страх да го каже това. Е, как мога да го е страх? Добре, такава му е вярата. От него зависи. Когато се моли за изцелението на Мирослав, чувам думите. От него зависи. В началото на молитвата виждам едно лале, което е шарено, жълто, червено. За дрехите. Значи дрехите ги виждам закачени на закачалки и закачалките са закачени на въже. За Микола, Анастасия и Галина виждам доктор. Какво виждаш? Виждам доктор. Доктор с бяла престилка. Бяла престилка, ами дай Боже да е Господ, това е доктор. Или доктор на докторите. Да. А за това дете, което не може да говори. Значи виждам голям стар ключ, нали старите врати, тия дървени по селата, имат едни такива огромни ключове. А, нещо заключено, майката да не е дала някакво обещание или да са дали някакъв оброк. Защото оттам идват проблемите. Аз съм ви казал, за да дойдоха едно момиче от град Елена и лекарите казват: ние сме до тука, не може, търсете врачки, екстрасенси, не може да помогне. Питам бащата: колко пари давате за лекарства? Ами 700-800 лева на мен. Да не сте дали някакъв оброк? Ами да, дадам. Какво дадам? Обещахме да дадем 1000 лева за покрива на православната църква. Дадохте ли? Ами не сме. Защо? Ми защото пастирът каза, че православните не са в пълната истина, да дадем парите на 50-та за църква. Понеже 50-тите са пълната истина и ние ги дадохме там. Еми викам, сега съберете 1000 лева и ги дайте на православната църква да се оправи детето. И детето беше там, не помна, мисля, че 9-ти клас ли беше там някъде, ученичка.
И минаха няколко години и те си отидаха и повече не се обадиха от град Елено. И на паметник Левски едно момиче ми се усмихва и вика: здравейте, вика ми, здрасти, ама не те познавам. Ма как не ме познавам? Аз съм от Елена. На коя си ти бе? Еми там, дето лекарите беха казали, че те са до тук. И сега как си? Ма много добре съм, здрава съм, сега съм студентка. Какво стана? Ми татко събра, вика, 1000 лева, даде ги на православната църква, претрасиха покрива и сега съм добре. Дадете ли оброк, Панчо, чуваш ли бе? Пост и молитва. Ти не си дал оброк, ама си казал, трябва да поста. Същото и Миро сега. Нема да умреш. Хората, тия, поне вечер сестра ми вика: не, с нощи ни говориш, по телефона си говорим. Абе, светиите са яли по един път, вика, на ден. И да, то след като зайде слънцето. Да. А ние, вика, само се стъпчем и ни е страх да не умрем от това. Абе, един пост, два дена пост и ще видиш, ще ви веднага ще усетите разлика. Аз как съм будувал? Веднага ще усеща разлика. Не се плашите, бе, нема да умрете от дяло. Абе, тия в концлагерите, нали знаете какви ги показват? Да. Кожи и кости. Ама живеят по 90, по 100 години. От концлагери. Глад. Обаче, нали, нема страшно, не се бой. Така че, но много голема сила има, когато Господ каза пост и молитва. Да. Когато човек каже, трябва да се изпълни оброка. Е, обикновено е така, че болния вика: страх ме е да не умра, че ще ми отпадне, да ще отслабне, ама нема да отслабне. Нема да отслабне. Е, аз не мога да му кажа на Мирослав да постни, ама той трябва сам да реши, като ми слуша, нали, да реши. Той очаква от мене, аз да го закълна, този дух, дето го мъчи. Викам, не мога, ако Господ ми даде такава власт, ще го закълна, но ти трябва от себе си да говориш. Ти имаш ли да се размислиш, подозираш ли, че някой ти прави магия, че някой те кълне, веднага го изговори, ти го изговори, не аз. Аз за себе си го изговарям. Ако някой ми кълне, ако някой ми прави магия, като намеря яйцата, ги ударам там от товара на село и викам: дяволе, там да пазиш това яйце. Ако ли не, се върни на това, дето ми го е. И то. А те ги е страх, че като го пипна яйцето, аз сега ще умра. Бе, нема да умра. Ами, Антонио ми копае там, дойде да ми помага да копа. Брат Петър, шо не си си извадил картофите? Къде има картофи, бе? Я да ви да купна малко заровени яйца там до ореха. Викам, това не е. Не е картоф. И аз се молих: Господи, какви са тия магиосници? Защо го правят? Защо го правят? И, нали, подиграват се евангелистите. И чувам. Иди в православната църква и постави на всеки свещник по една голяма свеща. На всеки свещник в православната църква, долу по Марци, постави по една голяма свеща. И аз се поставих. Нали, там и свещници, дето стек, един ги носи, малко. Да, свеща носи, да. И те си горят там. И след около един месец видях, че от тая православна църква излезна огън, и отиде на 3-4 метра в селото. И то огън, бам, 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 пана върху тия къща. Не съм клел там в църква, само запалих, само служих свещ. Така че и ти, Панчо, и ти, които усещат тия нападения, влезте, е тук, има свещник, има ли тук? Има, да. Има там, вътре ще ги изглежда. По една голема свещ, да си
Светито, каквато има служби, винаги до Светито. Господи, опази ме от магиосниците от Сатана. Направи го. Нали? Не се страхуваш от свещи? Не. Не, защото протестантите казват, това е суеверие, това вика е суеверие. Дори често. Казвал съм ви. Много ми е жал за този мой вуйчо. Той е мъж на сестра на майка. Той е мъж на сестра на майка. Тя се казваше Евдокия, там се запомни сестра Евдокия, се казва Евдокия. Той беше учител по вероучение, обаче атеист. И се присмивал, когато говори за чудесата. И децата знаят, и мои роднини казват, как ще парам, когато вуйчето беше учител по вероучение и невероч. И невероч се присмива. И когато той си отиде, а леля ми преди да почине, беше тежко болна. Не знам какво беше болна, обаче е изживяла нещо, като че не е умирала, отишла е на небето и ангела я посрещнал и казал, върни се обратно и кажи на мъжа ти да си избере кирливите ризи, защото ще отиде в ад. И тя го казва на доктора, и доктор Иванов беше, доктора казва, баба Евдокия, сънът е добър, няма да умреш. Том си сънувал този сън, няма да умреш. И тя, като викам да дойда, се помоля, не, моли си за него, моля си за него, ама той не иска да вярва. Отиде си. И отивам на гробищата и слагам една свещичка на леля ми и една свещичка на него. Те са един до друг. На леля ми свеща гори, другата гасна. Едно лето беше такова, никакъв вятър, никакъв, викам сега свеща няма друга. Забавих свещите, свеща угасна. Не се приема. Има ли значение? За мен има. Не се приема молитва. Той човек е съвладял много хора. Той говорил на ученици, че няма Господ учител по величие. И го сънувах, че е затворен в една тъмница и ми казва и говори на другите затворени в тъмницата. Е, той е моят племенник, е голем звяр. Е голем звяр. Защо съм звяр? Защото им казвам, абе, покайте се, бе! Абе, ще горите в ада, бе! Ето. Тя я знае, моята предпочетка. Отидахме с сестра ми. Ани, има Господ. Аз знам, има Господ. Не ми говори, молите се. Абе, има Господ, дай да се помолим и за тебе, бе. Нема нужда да се молим. Какво да направя? Роднини са ми, моля си за тях, ама не се получава. Не се получава. И сега една моя, тя вися. Тия, които са мъже или жени на мои роднини, ми слушат. А самите, които са ми кръв, не ме слушат. А жена му ме слуша. Мъжа и на тая, която ми е братовчетка, ме слуша. Нали? Даже на една моя братовчетка отих да се моля за него и направих му отричане по мирния договор. Отидах от тях, направих му отричане по мирния договор, молих ми се за него и аз като си тръгнах от тях, некъде там подобени живееха, от тях, ама такава радост ме изпълваше и в рейса започнах да си пея. Започнах да си пея, хората ме обръщат и се посмеят. И си, аз си мисля, те си мислят сега, той е на 3-4 реки. Ама аз такава радост ме изпълва за този човек. А той е мъж на моя първо братовчет. А братовчетите ми викат, Теменушка, тука ли? Да. Цецо. Нали първи братовчети? Абе, братовчети да дойде да се молим в Исус. Абе, да дойде? Не искам. Какво е казал?
Не искам който и да е да идва. Е, какво ще стане, ако отида да се помоля за него? Абе, братовчет ми, иначе, батко, голем батко, голем батко, голем батко, е, голем батко, ама послушай ме, бъйцето, и си умре, момче. И не може, моите родини не искат да слушат. Само искат... преди малко ви... То си е писано. Добре, да там. Та. И грешката, където там сме имали. Ама Исус казва, освен, освен, пророк да бива без почет, освен между кои? Между родини. И така, за покаяние на българите виждам едно овче стадо да върви. Едно овче стадо върви за покаяние на българите. В България има овче стадо. Това са християни, които ще се покаят. Ще дойде, ще се покаят. Може би аз в началото започнах да се моля за покаянието. Нали ти в началото на молитвата за някакво лалета. Да, нека да се молим за покаяние на този народ. Моля, молете се вечерно време, когато се седи, Господи, подари дух на покаяние на този народ. Амин. Това ще спаси България. Не бъбай тлъците ни, ние сме едни, кои си едни, кои си, знам, кои сме, много големи. Бъбай. Това е, Бог да ви благослови. Добре, друг някой. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Амин.